Поса хора, аз съм Magic Master BG и сега играя PewDiePie. Днес ще ви покажа точно каква е играта, как се играе и такива други неща. Какво представлява. Ето сега. Стигнал съм до някъде, да знаете, не съм се свалил сега. Играл съм преди. Интересна е играта. Забавна е. Тук имате да взимате неща. Сега ще ви обясня всичко. Ето от тези очички горе са ви гледанията. Това всъщност са нещо като пари. Ето тези хора долу са ви всички абонати на клиповете, които правят. А това тук са нещо като диаманти. Те се събират много трудно. А от тук пък се оширява стаята. Ето. Иска 10 диаманта, така да ги наречем. Ето тук пък съм правил видео. И сега ми дава просто заслуженото. Ето тук може да си кръщавате видеята. Ето сега примерно, ето сега рекординг. Тук ви показва как точно си правите видеото. Хора, ще спра за малко клипа и ще се върна. И така хора, здравейте, върнахме се. Ето тук в момента може да видите как се майква видеото. За да не чакате толкова много, го превъртях малко. Изрязах тази част, в която точно съм чакал да зареди. А сега хора, тук изписва нещо, което не можем да видим. Ето тук са ви... Не знам точно това какво, още не съм го разучил. Тук ви е шопа, нещо като пазар. Ето може да взимате много нови неща. Може да си вземете котка, каквото аз сега ще направя. И за да стане по-бързо. Сега ще ми даде котка, да. О, левел ъп. Да, вече дигнах 4-ти левел. Това е супер. Тази котка може да я будите. Обаче точно сега забравих точно как беше. Айде, тук ще оставя. Вижте там на кашончето. Да, хора, имаме 16 нови мозъка. $150. И така сигурно до 200% онласни мозъци. Добре, това тук съм го направил. Не можах да хвана морела. Вижте, даде ми нова карта. Ето пък тук от тези карти ви дава пари и абонати. Гледанията по-скоро. А тези диаманти се печелят много лесно. Виждате, че колкото повече левелъпвате, толкова повече диаманти ви дава. Мисля да взема още нещо. Но се чудя точно какво да си взема. Не се чудете какъв беше този звук, излезна една реклама. Обаче вие не успяхте да я видите. Само звукът се чу. Вижте, колкото повече надолу давате. Аз ще взема един плакат. Айде така. Един плакат. Айде. Финиш. Един плакат ще ми даде. Отново левел лъпнах. Това е супер.
И да, хора, така мисля да е всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се за моя канал. Това е всичко от мен. Чао!